Здравейте хора, аз съм Хакан. Днеска ще играем. Да видим. Тук е игри. Час. Да ви покажа тук игрите с хак, дето са Суба с хак, Банана Кон хак, Лонейто не сташ хак. Това е Фишинг хак, Доктор Паркинг хак. И тук тия игри са хак. И сега ще вляза в Home Clip Raging. Малко да играем. Тук сте. Дано да влезе в играта. Ако не влезе. Да. Влезе в играта. Тая игра съм с хак. Да видим дали колата е в макс. Още не е макс. Да го направим. Ще го направя в макс. Ето макс стана. Сега това гумите. Ще взема друг път. Ето тук. Ако искате, пишете в коментарите с коя кола, в кой път да играя. Аз сега с полицайската ще избера лавата. Ще пишете в коментарите с коя кола да карам и на коя писта. Разбрахме се. И ето, че се върнахме. Разбрахте ли? Ще пишете в коментара с коя кола да карам и с коя писта. Ето макс стана. Сега започваме играта. Ето колко процента имам аз 5. Ето почнахме играта. Ето като вземем бензин, алармата вика. И капака се отворя. И се чупи капака. Касачик се сни. На играта. Малко за играта, всичко се изтроши. Извинете, че не пуснах гласа на играта, но тук нещо става на телефона. Ако пана вътре в лата, няма да мога да ви взема.
Тук мостчето, айде колата остана. Тук май ще умра вече. 4% имам. След малко трябва да затворя. И така, хора, не забравяйте да се абонирате и да давате лайкове и да пишете в коментара коя игра да играя. Има много игри с хак и не забравяйте. Чао!